Ново личностно разстройство, наречено Фейсбук, дефинират психиатрите. Оказва се, че социалните мрежи могат да повлияят пагубно върху хора с вече нестабилна психика или развит нарцисизъм. Последният пък е най-модерното заболяване на младото поколение, наред с повърхностните приятелства, за които също допринася комуникацията във виртуалното пространство. Валентин Стоилов, детски психолог, Пело Кръстев, рапър, и Кристо, музикант, актьор и режисьор. Сега за Кристо да кажем, че е започнала една кампания, която е насочена силно срещу Фейсбук и Инстаграм. Да. Може би да ни въведеш първо поради не само какво? Също Фейсбук и Инстаграм, и също съдържанието, което е в социалните медии, което е нерегулирано. Т.е. всеки може да си качва каквото си иска почти. И всеки да има достъп до него. Да, там е забранено единствено порнографията и някакво видно насилие като тероризъм, ама няма никакъв регулаторен орган, който да казва коя снимка или кое клипче, какво послание носи. Не можеш да сигнализираш, те я спират, проверяват. Нямат алгоритъм, който да проверява. Реално това са машини, които нищо не проверяват и в 90% от случаите нищо не се случва. Това не са хора, които преглеждат снимката или клипчето или каквото и да било. Това си е математика, която тя... Да. Освен това, Facebook и Instagram, те нямат интерес да гонят хора от социалната си медия. Всичко е бизнес. И това е най-големия проблем, който имам, че за бизнес, за рейтинг, това го правят и предавания. Но ти нямаш ли нужда от рейтинг за твоя бизнес лично, защото според мен социалните мрежи, особено в шоу-бизнеса, доста всеки помагат. Има рейтинг. Ти имаш нужда от рейтинг, аз имам, но той има нужда от рейтинг. Въпросът е, че не може рейтинга да бъде на всяка цена и не може да бъде цената на душите на хората. Защото... Това ли е цената в случая? Душите. Това е цената. Душите на хората, защото ние за един рейтинг, бърз, лесен рейтинг, слагаме разголени тела в клиповете си, правиме сири по реалити формациите. И ти си против това. Аз съм против това. Аз съм бил от другата страна. Това ти казвам. Аз съм бил от другата страна, аз съм се събудил, защото това ми е повлияло на много неща в живота. Аз съм видял млади хора до мене, как това им влияе на ценностната система, как? Защото как? Това те корумпира, това те прави. Това те кара да си мислиш, че най-важното нещо в света са парите и сексуалното и голото ти тяло. Но не е така. Ти как се събудиш? Защото каза, аз се събудих. Защото хората растат, аз еволюирам, аз съм робот, аз еволюирам. Случват се неща в живота ми, виждам какво се случва с хора около мен. Аз лично преживявам лични мои трагедии. И разбираш, че най-важното нещо в света са човешките взаимоотношения. Ние също това е ценното и това никъде не можеш да го видиш, нито една снимка. Това не мога да видиш някоя просташко реалити предаване. Това не мога да видиш някой филм, в който задължително всички мъже с дрехи и има една посотиян, която ги бие всичките и задължително трябва да си пристегнат и циците. Това го няма в малките момичета, които си разтварят краката в интернет за повече лайкове и това им харесва. Те не осъзнават, че в крайна сметка не само, че бъркат в своята ценностна система, те бъркат в ценностна система на всички останали хора. И най-големият проблем е, че хората се почват да си мислят, че това е ценно, че това е яко. Това ти носи рейтинг. Дори продуцентите на големи предавания и филми. Да, те си мислят, нон-стоп ме карат да се събличам гола. Какво говориш? Те си мислят, че като имаш рейтинг и като изкарваш пари, това е супер. Обаче това е супер на много примитивно повърхностно ниво. След това какво става? Какво става? Децата и малките подрастващи хора, които са все още в крехка възраст и в крехка ценностна система, те не знаят кое е правилно и кое. Те гледат, те ни подражават. Те започват да подражават. Те си мислят, че това е ценно. Ние не им казваме кое е ценно. Ние не им казваме, можеш да имаш лайкове, можеш да си известен, можеш да си звезда, можеш да имаш номер едно предаване или си номер едно бранд, без ефтина сексуална провокация, без насилие, само без простоти, без сеир. Разбираш ли? Преди да се появят Фейсбук и Инстаграм, защото аз имам удоволствието... Не, проблема е много по-назад във времето. Ще ти кажа, да. Още преди те да се появят тези клипове, за които ти говориш, и тази поп-култура, даже поп-фолк култура, тя си съществуваше и ни възпитаваше по този начин. А поп-фолк култура всичко започва, даже ако трябва да бъдем искрени, с Хю Хефнер и Playboy, който тогава въобще не е имал порнография. Той е правил списание, в което всеки човек може да си го купи и да гледа вътре разголени жени. Първо са били по бельо и по бански. Искаш да забраниш порно списанията и порно индустрията? Не, да не бъдат публични. Защо трябва да ги забранявам? Не, нека да си бъдат порно списания, нека да си бъде порно в порното, където да си над 18 и да имаш право да си го купиш, но не да бъде във въздуха, така че да може всеки да му бъде натрапено. То не е натрапено, разбираш, натрапено е на децата, натрапено е на майките, натрапено е на хората. Аз отварям прах за пране, реклама за прах за пране и она си пристегнала гърдите, разбираш, за какво ми е това? Тия пристегнати гърдите. Добре, разбрахте. Не, може да е друго, но искам да звуча все пак нормално, все пак сме на живо в ефир и не искам да кажа по-вългарни думи, въпреки че аз съм рапър и ми е позволено.
Но и се очаква от мене, но това, което е, това, което искам да кажа, е, че на нас ни се натрапва една красота на жената, едно представяне, превръщаме жените ни в обекти. Дори и мъжете вече. И те, да. Превръщаме ги в обекти и те, обикновените момичета, те искат да са това, а те са нереалистични представи, започват депресии, започват да си правят пластични операции, започват да си слагат фалшиви задници, фалшиви тици, фалшиви такова, фалшиви джуки и в крайна сметка имаме едно фалшиво поколение, което просто си мисли, че ако си сложи нещо тука и тука и тука и си го качи това в Инстаграм, ще стане звезда. Това не е ценно. Никой мъж не иска такава жена и никоя жена не иска такъв мъж, защото има такива мъже, да не кажа някой, че нападам жените. Сега да обърнем внимание на най-малкия ни гост. Извинявай, че нарече малък, ти не си. Обаче си представител точно на това поколение, за което говорим до момента. Първо, знаеш ли какво е ценност на система? Защото ние употребяваме тук едни думи и изрази, от които предполагам, че по-вулгарните са ти по-познати, отколкото морал. Но аз съм абсолютно съгласен с това нещо, което го казва Кристо, защото въобще това, което се случва, е пълен фалш. Няма. Всичко, което се случва. Сега ти си влогър. Нека да кажем на нашите зрители точно какво правиш. Бивш влогър. Бивш. Да, сега съм. Сега какво си? Сега се занимавам с музика. Ти си ученик на 14 години и си рапър. Добре, само за влога просто се представи. Допреди да го закриеш, какво представляваше това нещо? Как инвестираше в него? Влог, камера в нас. И какво правиш? Какво? Комедийни клипове, скетчове. Какъв интерес имаше към това? Твои връзници ли те гледаха? Не, разбира се, че не само мои връзници са ме гледали. Имам си аудитория, когато си ме гледа. Каква ти е аудиторията? В момента ли? Да. В момента са 30 000 човека в YouTube. И в цялата ми, всичките ми социални мрежи са над 40 000 човека, но това не е нещо, важно, с което се хваля. Това не е важно. Аз правя нещо, започна, което ми харесва. Как започна да го правиш това? Гледах други ютубери. 2015 година, аз съм бил на 11. На 11 години? На 11-12, тогава започнах да се занимавам. А защо си закри влога? Не ми харесва вече. Не мога да кажа, че това вече ме влече, защото се промениха много нещата с YouTube и въобще не ми харесва в момента политиката на YouTube. Кое не ти която, харесва? Начинът, по който промотира клиповете. Но това не е темата реално в момента. Добре, кажи за фалшата. Давам пример. Сузанита, която е само на 14 години, направи клип, който беше просто... Какво не ти хареса в този? Това е почти човек, който е на моята възраст. Тя не прилича на възрастта си. Тя прави нещо, което това не е окей за нейната възраст. Тя в момента е, мисля, че на 15-16 години и в момента изглежда потресаващо. Тя е жертва. Всички такива момичета са жертви и певици и всякакви такива хора, защото те с това са пораснали. Ние им го набиваме това. Разбираш ли? Ние им го набиваме това и после, ама защо това момиче се събляко и показва средни пръст? Защо това момиче пее за задника си? В крайна сметка, ние възпитаваме това от бебета. Ние ли го възпитаваме или родителите някъде изпуснаха края? Защото да обвиняваме само музиката и само Фейсбук. Не, има добри родители. Не е справедливо. Има добри родители, има и лоши родители. Но въпросът е, че публичното пространство е замърсено и никой нищо не прави по въпроса. Да. Слушам дискусията. Обаче това, което си мисля, е, че няма толкова лесни отговори на толкова трудни въпроси, колкото ни се иска. Може би преди да решим как да се борим с този проблем, би било по-добре да изясним неговото възникване, защо възниква. Както знаем, в природата няма празнина. За да се появи едно нещо на едно място, има някаква първопричина. Това не го официализира, обаче не трябва да нещо да го приеме. Той има и война. Хитлер като го имал и като се е появил от природата да го оправдаеме. Просто с забраната на едно нещо, то не изчезва. Не, ние не говорим за забрана, ние говорим за самоосъзнаване и самоцензура. Аз не мога да цензурирам никой, но аз искам хората все пак да се събудят и да има за дискусия. Бариера. Самоосъзнаване бариера. Е да. Една хубава сентенция, която обаче не винаги е пълна със съдържание. Защото ти не можеш да се огледаш, ако няма къде да се огледаш. Точно това ми е идеята.
може би трябва да тръгнем от това да се опитаме да разберем какво представляват Фейсбук, социалните медии и така нататък. На какво място се появяват. И едва след това можем да помислим за някакви методи. Появяват се на място, където е имало празнина. Правилно ли ви разбирам? Да. Каква празнина по-точно? Екзистенциална. Може би трябва. Тази трябва да тръгнем от там, какво представлява в момента състоянието, как хората се свързват със себе си. В нашето консуматорско общество е много модно ти непрекъснато да си в някакво действие. Нещо да правиш. Да нищо правиш, не само, че се приема като неполезно, то е нещо, което е откровено вредно. Обаче то всъщност не е така. Какво се случва, да речем, преди стотина години, когато хората не са имали този достъп до книги, до вестници и така нататък, след като цял ден те са работили, търчали се след животните, след това по полето, по къщата и така нататък, вечер има едно време, когато не са в компания, когато човек остава насаме със себе си и мисли за важни неща, за живота, за смъртта, за смисъла на битието и така нататък. В момента това нещо първоначално е било заместено от книгите, след това от вестниците, сега от интернет. И всъщност човек не може да остане в състояние на едно нищоправене, където да има място за тези неща. Всъщност всичкото това желание за информиране е една не особено добре прикрита тревога. Защото когато ние получаваме някакво знание, да речем от Фейсбук, понеже в момента го говорим, това знание не е преживелищно придобито. То не може да се свърже с теб. Ти можеш да имаш познание върху едно нещо, което е преминало през теб, а не нещо, за което си чел, видял и така нататък. Фейсбук... Ти откривате ли разлика, извинявам се, че ви прекъсвам, в поколенията преди 10 години и сега? Поколението преди 10 години и сега? Начинът на задоволяване е различен. Под влияние на Фейсбук какво се е променило в децата според вас? По-скоро не под влияние на Фейсбук, а под влияние на тъй наречените нови технологии. Сега. Тогава, извинете, че ви прекъсвам, преди 30 години имало лексикони. На които са играли ролята на социална мрежа и но на практика са били въпроси, които са харесваш ли ме, одобряваш ли ме, кажи ни някакво. Това е само спомен, повърхността. Долу основата е съвсем различна. Да, много често сравняват Фейсбук с лексикона, но всъщност е съвсем различно. Окей. Това нещо е дявол. Дали ни харесва или не, това нещо вече съществува. Ние не можем да го отменим, не можем да се върнем назад. Така че това, което трябва да направим, е да измислим начин, по който щетата да е сведена до някакви приемливи нива. Какво представлява тая малка черна кутийка? Едно време, понеже стана дума за лексиконите, ние си мечтаяхме за вълшебна пръчка или вълшебен пръстен, който го размахваш и той моментално изпълнява твоите желания. В момента нашите деца имат реални вълшебни пръчки в техните ръце, защото момента, в който хване телефона, той има вълшебната пръчка и тя задоволява всяко негово желание моментално. Това е главният проблем. А Фейсбук и там съответните платформи просто са нещото, което изпълнява тези желания. Това не е проблем. Това е новата ера. Това е само да кажеш от някаква миналата ера, че е проблем, че има машини, че има коли, че има самолети или че има фабрики. Това са ери в развитието на човека. Сега не е нужно... Аз не казвам, че технологиите са проблема. Нито, че Фейсбук е проблема. Напротив, това е интересно. Това може да бъде много интересно и много полезно за хората, ако се използва... Може би аз не съм... По-правилен начин. Може би не съм го казал по начин... Конструктивен, градивен, който да подчертава индивидуалността, който да кара младите да изразяват себе си, истинските си таланти. А в момента това, което ми е проблем, може искам и вие да ме разберете, това, което ми е най-големият проблем, е, че се подчертават външните, само външните признаци. Насилие, хейтер, аз ще наплюя, аз ще съблеча, аз съм простак, аз съм такъв и само това върви напред. А има само толкова да покажем, талантливи хора. Обаче няма да разрешим проблема. Не да го кажем. Аз съм напълно съгласен. Аз даже имам няколко решения, но после мога да ви ги разкажа. Лични мои представи. Проблема е на друго място. Проблема е в моменталното задоволяване на желанията. Там е проблема.
Защото какво се случва реално? Проблемът тръгва от много ранна възраст, още когато детето е още бебе. Фундаменталната задача, с която родителите трябва да се справим, е да помагаме на децата си да толерират, да понасят известна доза неудоволствие. В момента света е ориентиран към това детето да не понася никакво удоволствие и моментално да се задоволява удоволствието. Никакво неудоволствие. Няма неудоволствие. Има само удоволствие. Детето започва да плаче. Появява се един възрастен, който му дава някаква залагалка. Става малко по-голям, тази залагалка не върши работа, вече даваме нов телефон. Да, обаче детето навлиза в пубертета, има някакви трудности в комуникацията с себеподобните и тогава вече реалността нахлува по ужасяващ начин. Основният проблем е, че децата ни не могат да понасят неудоволствия. А всички тези неща... Кой иска да понася неудоволствие? Аз не искам да понася неудоволствие. Но вижте, на двама ние се налага да ходим на работа и да правим някакви неща. Да, ме ми се налага. Аз искам... Пело, искам да кажа нещо. Аз вярвам, че можеш да ходиш на работа, която ти е приятна. Разбира се, аз работя такава работа. Разбира се, защо трябва да бъде неудоволствие. Ти сам каза, че всеки по нас е болки през живота, не може, се случат много неща, които не зависят от твоя избор. Да, кое не зависи от твоя избор, ама защо обществото трябва да налага неудоволствие. Аз това не да налага неудоволствие, търпимост към неудоволствие. Обаче ето сега едно неудоволствие, което трябва да... Едно удоволствие, което трябва да приемем извънреден брифинг на ГЕРБ на живо по канал 3 и после се връщаме. Наистина от хората, които успяха на три пъти да фалират българската държава, да изядат спестяванията на хората и да направят заплатата 2 долара, пенсиите 1 долар. Не очаквам от тях да познават основите на икономическата теория и фискалните политики. Именно затова искам да обясня на БСП и техните специалисти, а и на госпожа Корнелия Нинова, как се формират повечето приходи в бюджета. Повечето приходи в бюджета се събират и се формират от изсветляването на икономиката. И като за пример ще дам 2009 година, когато контрабандата, регистрирана от световните агенции, беше 35%. В момента 2018 година е на нива под 5%. Това формира допълнителни приходи от мита и акцизи в бюджета. Затова бюджета се увеличава. Също така, създадените устойчиви условия за растеж и предвидимост за икономически активните субекти увеличават брутния вътрешен продукт. И 2009 година той е бил на нива от 55 милиарда лева, като за 2018 година очакваме брутния вътрешен продукт на България да достигне нива 110 милиарда лева, два пъти повече. Повече пари в бюджета се събират и от по-добрата работа на приходните агенции, на агенция Митници, на НАП. Също така и добрите законодателни инициативи, предприяти от правителствата на Борисов и от парламента, парламентарно представената група на ГЕРБ, предложения направени в данъчните политики. През последните 10 години средната работна заплата в България се увеличила 3 пъти, което съответно, естествено, без повишаване на данъците води до по-голяма приходна част в бюджет. Съответно, това го казваме не само ние от ГЕРБ и Обединени патриоти, управляваща коалиция, ами това го казват Световната банка, Европейската централна банка, на миналата година Standard & Poor's and Fitch, две независими световни рейтингови агенции повишиха рейтинговия стандарт на България на два пъти. И пак казвам, въз основа на устойчивата и предвидима политика, водена в сферата на доходите и на данъците. Слаби съветници има госпожа Нинова. Те даже един път я бяха подвели. Тя малко така се поизложи, като каза, че 5% плащал бизнеса като данък в България. Ми не е така. 15% плаща бизнеса в България, без да е повишено данъците. Пак казвам, съответно, от толкова много години насам, но те и с моментната обстановка не са запознати. Икономиката расте с 4% средно вече няколко години подред и средносрочната бюджетна прогноза, внесена от Министерство на финансите и Министерски съвет в Народно събрание вчера, доказва, че тази предвидимост и този ръст на икономиката ще има и следващите няколко години.
въпреки приказките на БСП. И това явно много изнервя нашите политически опоненти. Те стават все по-нездържани, все по-крайни в неистините, които използват докато говорят. И може би наистина политическото им говорене не трябва да залита в такива крайности и да съдържа неистини. Защото, колеги, виждате дори на последните избори, които се проведоха местни, вие, макар широко обикаляйки страната, срещайки се с няколко десетки, стотици, може би хиляди хора, от 2000 господавател имахте 50 глас. Този шамар още явно оттеква в ушите на БСП. Минималната работна заплата за тази година е 510 лева. И добрата работа на икономиката ни дава увереност и затова Министерство на финансите дава една предвидимост и очакване за повишаване на минималната работна заплата на 560 лева от 2019 година, 610 лева от 2020 година, да достигне 650 лева при 2021 година. Както виждате, икономиката динамично се развива, така че добрите резултати не пречат да се преосмисли тази стратегия и тези прогнозни дадени резултати и очаквания за средната работна заплата. За до година 20 повече процента заплата, фонд работна заплата за учителите, за тези, които формират съзнанието на най-младите. Помните, че миналата година с успешните политики на правителството 20 000 деца се върнаха в училище. Това са едни хора, които ще бъдат изкарани, едни деца от маргинализираните групи и ще влезнат в икономиката, които ще бъдат добросъвестни данъкоплатци, съответно пак ще има повишение на брутния вътрешен продукт и събираемостта от данъци. 10% повече за всички заети в бюджетния сектор. Това се казват ефективни политики по доходите на населението. Това е, а не празните приказки на събрали се Петко и още трима с него да обясняват аджиба какви визии имат и какви блянове имат и мокри сънища за икономиката на България и за данъчната политика. Данъчната политика и доброто послание към инвеститорите идва от това тя да бъде прогнозируема и предвидима, а не с тряскащи призиви за национализация, за региониране на заводи, къде ще има във визия за България, ако този стряскащ така документ бъде прочетен от някой инвеститор, ще запали с 200 в обратна посока, но не към България. Създадените условия, повишаване производителността на нашата икономика и успешните политики наистина явно изнервят БСП. И моля ви, колеги, обръщам се с призив към вас, решете проблемите във вашата къщичка, не пренасяйте вашите проблеми в къщата на държавата. Оставете да работим, оставете хората да работят, оставете ги на спокойствие. Ще дам думата сега на колегата Манойл Манев. Благодаря ви. Здравейте. Аз днес тук пред вас щях да оборвам лъжи на госпожа Нинова в последната изява. Само че вземайки думата от колегата от последните му думички за прословутата визия, ще си позволя да им дам няколко бързи и кратки съвета. Когато госпожа Нинова пише алтернативен бюджет, я моля да не напише същото нещо като тая глупост визия на България, дето вече хората почнаха да го слагат и по таблата за некролозите, нали, да го обявяват. Защото напъните на цялата политическа група, парламентарна група на БСП да обикаля страната и да се среща с по 3 или 5 човека, служебно извикани да се явят там, не доведаха до нищо. Не доведаха, както и колегата ми каза, на последните избори. 50 гласа. Няма да доведе и този алтернативен бюджет до нищо, когато експертизата, която го пише, е същата експертиза, която роди 3 мъртво създадени вота на недоверие, с глупави мотиви, без никакво съдържание експертно. И не на последно място, същата тази експертиза, която роди и прословутото книжле с червена обвивка. Не мога да го нареча визия за България. Накрая, за да бъда безкрайно кратък и ясен, много искам да кажа на госпожа Нинова нещо, което отдавна смятам, че трябва да чува всеки ден. Не можеш да си морален стожер, не можеш да говориш за правата
правото на морални оценки да даваш и така нататък, когато в твоята парламентарна група се намира Манол Генов. Повече няма да цитираме. Има безкрайна редица от такива примери. Но до тук морални определения, морални стожери могат да бъдат хора, които са показали морал. Това. А що се отнася до днес повдигнат един въпрос от госпожа Нинова. Хвърлили сме на кучето малкия си партньор? Не. ГЕРБ е последователен и това всеки го знае в България, всеки може да го види. Всеки, който наруши закона, получава своето място. И няма такива свещени крави в отношенията на ГЕРБ. Всеки, който направи грешка, си заема полагаемото место. Повтарям го не случайно. Вземете пример от ГЕРБ, господа, и си изчистете собствената къща. Благодаря ви. Лъчезар Лисицов, флагман. Господа, парламентарната група на ГЕРБ подкрепя ли сделката, защото днес Корнелия Нинова за пореден път повдигна въпроса, 43 милиона за дупката в Варна, които се дават на бизнесмена Георги... Това е друга тема. Ние коректно зададохме темата на нашата пресконференция. Нека се придържаме към нея. Благодаря ви. Може ли да помогнете на госпожа Корнелия Нинова да отговори на още няколко въпроса? Може ли да се върнете, ако обичате, господин Иванов? Само за бюджета. Отговорете за дупката. Видяхте извънреден брифинг на ГЕРБ. Сега социална тема продължава с Фейсбук зависимостите. Понеже ни остава сравнително малко време да поговорим за решенията на проблема, като Пело, искам да го питам, ти каза, съгласен съм с този фалш, който има и трябва да се слагат бариери. Ти какви бариери си слагаш в виртуалното пространство? Аз съм дете. На практика би... съм я жертва, ако се вода по такъв начин. Ма така ли се чувстваш? Чакай, сега какво значи ти не си жертва? Еми, казвате, че децата са жертва на това, че нямат решение какво да гледат по телевизията в 8 часа, като се приберат от училище. На практика в момента в 8 часа какво има по телевизията? Защо трябва да гледаш телевизия? Не, не, еми, в интернет е общо взето същото. А изобщо трябва ли да гледаш нещо? В смисъл, ти не можеш ли в 8 часа да си учиш уроците или да излезеш навън? Не, се прибираме от училище. Да. Ние сме в 8 часа да излеза навън. Не, ще ти седиш къщи и играеш. И какво да не играеш? Какво да играе? Какво играе? Трепе хора да им мръжи главите, всичките игри са с трепане. Всъщност ето точно тук е проблема, доколкото разбирам това, което запитахте. Да глави в Fortnite. Ще реди конструктор. Fortnite. Ага. Ще четеш, ти книги четеш ли? Чета време на време. Такива, какви? Не са от училище. Това обаче не е негов проблем. Това е нещо, което тръгва от нас. За да може едно дете да има интерес към словото, към писаното слово, някой трябва да го е развил. Има една много фундаментална разлика. В момента не е на книгите. Никой дете не чете книги. В момента никой не може... В момента интерес интернет. Това е. Няма деца, които да читат книги. Добре. Не, това е интереса. Добре. А не моли да спортувате поне, моето момче? Спортуваме. Какво спортуваш? Аз ли? Баскетбол, плуване. А, ходиш? FIFA 19. Не, не съм. FIFA 19, глупости. Аз не играя игра. Окей, това обаче тръгва от нас. Това, което преди малко говорихме за тези, които са лошите герои и за жертвите, те много често се преплитат. Какво се случва? Има фундаментална разлика между писаното слово или между словото и между това, което е визуално. Защото когато четеме един текст или когато ни разказват една приказка, ние трябва да обединиме думата в изречение, изречението в мисъл. Та мисъл трябва да и се придаде цвят, посока, движение, мирис и така нататък. И това е един креативен процес. Когато гледаме един образ, той е сдъвкан и изплют. И всъщност той създава нещо, което е по-скоро готов образ по желание на друг човек, а не нещо, което ние сме създали. За да може едно дете да пожелая да чете или да мисли нещо, което е отвъд визуалното, трябва някой преди това да го е заложил в него. Така е. Защо нашите родители, като са чели толкова много, не са ни го предали на нас? Къде се къса тази връзка? Какво се е случило? Не, те са го предали. Ние всички го имаме това.
Въпросът е, че в момента якото нещо е това, е тази плочка там на масата. Това е якото нещо. По-скоро това нещо трябва да се вкара в училищата, трябва да се направи в самата образователна система. Трябва да се завърти около интернет и технологиите. Защото в момента отиваш в едно училище, идва някаква учителка, която въобще не и пука за учениците. Не всички. Има учители, които са наистина. Има готини учители, има и не толкова готини учители. В крайна сметка училището масово се счита, че е скучно, защото е много далече от технологиите и бързо развиващия се свят. И децата могат да четат. Но прави го така, че да има яко, да има интересно. Ето сега, нали ще въвеждат таблети по училищата? Да. Във вашето училище има ли такива нови технологии? Има компютри, като всяко училище, но... Можеш ли да си учиш от таблет, урок? Да, мога. Има учебници, които са... Не е нужно, примерно, електронни учебници, които пък няма да е нужно да носим чанти с учебници. Сега, между другото, тук има нещо много коректно, което и двамата казват. Може би аз ще се опитам да го обобщя. Абсолютен факт е, че съвременното училище изглежда по един адски скучен начин. Това обаче не е толкова проблем на децата, колкото е проблем на нас възрастните, че когато се появиха новите технологии, новите в кавички, възрастните, понеже не ги разбират, се дръпнаха и избягаха. И ги оставиха в ръцете на младите, които какво да направят, освен да ги използват само за забавление. За глупости, да. Това, което трябва ние да направим, е да измислим някакъв начин, по който тази технология да не е единствено за удоволствие. Давайте решения. Ако имахме решение, аз имам няколко решения в главата си. И затова сега искам да направя кампания за това нещо. Първото решение е всички известни хора, всички големи телевизионни формати, предавания, филми, ако щеш, сериали, трябва да започнат активно да се интересуват от този проблем и със своите продукти да показват, че може да имаш високи рейтинги, може да си продаваш гримчетата, може да си продаваш игрите, може да си продаваш рейтингите, лайковете с нещо креативно, с нещо готино, нещо, което кара хората да творят, да разкриват вътрешните си таланти. Има толкова талантливи хора. Аз постоянно виждам само разголени и глупашки селфита. Няма да е толкова доходоносно. Трябва да бъде. Може да бъде. Чакай малко. Аз имам толкова много песни. Някои от тях са с сексуално провокативни кадри, специално сложени там за рейтинг и работи. Но има и песни, които са изключително успешни. Не по-малко успешни, но са с тема любов. Но са с тема, само да питам, но са с тема вяра в себе си и спорт. Окей. Нали? Идеята е, че... Нека да каже Пело, защото той също е рапер и пише текстове. Да, ние изехме... Мотивационни текстове са. Мотивационни пишеш ти. Не пиша за, примерно, горе, са новата ми песен, която излиза на 11 ноември. Цитирай ми нещо мотивационно от новия ти текст. Новата не. Няма спирка, няма кой да ме събори, още на 13 смело крача си нагоре. Това... Давай още. Гледам им в очите злоба и викам, мойче, сори, вие си стойте тук, аз отивам си нагоре. Не. Това са... никога няма да напиша текст, който да е... Да е провокатирен или да е безмислен. Всичко трябва да има някакъв смисъл. Безмислицата е навсякъде. Въпрос на избора, защото тия хора, които са на върха на тия пирамиди, на тия огромни компании, игрите, интернет, музикалните продуценти в света, говоря световен план, холивудските филми, това са хора, които имат техни морални ценности и системи. И ако те искат децата ни да са сейф, те ще го направят. Нали? Има касов хит, който е Iron Man, има касов хит, който е някаква пълна простотия. Нали? Има различни видове, жанрове, в които може да се наблегне, в които може да се инвестира още и да имат ясно становище. Всички известни хора, всички рапъри могат да излязат и да направят цели албуми. Никой не казва постоянно... Нали знаете, че тези повърховета няма да го направят това? Точно, нека да говорим, защо да не го направят? Какъв интерес имат от това? Нека, защо? Да мислим за нека, интерес. Нека да говорим какво ние можем да направим. Това е много хубаво, което можем казвате. Да ги събудим, е много... Можем да ги притиснем, можем да ги накараме да не могат да спят и да се въртат през нощта, да се събудят обляни в пот. Ние за толкова важни неща не можем по-добре, да ги притиснем. По-добре е ние да тръгнем да правим някакви неща, които можем. Не сме имали първата искра, ето може би това е първата искра. Преди чакай, малко, трябва да вярваме. Аз не казвам да не вярваме, а по-скоро да сме реалисти. Преди малко, когато влизахме в студиото... Самолетите да си измислени от реалисти. Вие казахте, че от мечтатели. Тях си ги смятали за луди, като са им казали, че ще опаковат 500 човека в желязо и ще ги прелетат над океана. Всички са мислили, че са луди. Само, че вие говорите за песимистите, които казват, това няма да стане. Ами... Аз говоря да направим една реална преценка. Аз говоря, че оптимистите живеят повече от песимистите. 7 години средно. За, за реалистите... Нека да бъдем тук. В момента има реален проблем. Имаме реален проблем. И този реален проблем трябва да го решим. Можем да го направим ние. Други наши приятели не може да очакваме някакви от големите компании,
да се замислят. Напротив, това, което, това, което правите вие, това, което прави той, това, което прави аз, това са хората, които можем да променим. Да. Това, това е смисленото да, нещо. И, ние, и, те, и когато обединим усилия, когато имаме някаква обща визия, това нещо ще се, може да, да започне да се променя. Вижте, всяка една революция започна от един или двама човека. Разбира се, че ние аз не мога да се обадя на Марк Зукърбърг и да му кажа промени се. Разбира се, аз в момента съм никой. И да, и да остана никой няма никакво значение, но всяка една революция започва от един човек или двама човека или трима човека, които със своя жар, своя, своя пламък запалват другите. Това може да се каже и за Крилското въстание. Ако не е бил Георги Раковски, нямаше да има, нямаше да ни освободи Русия, нямаше само, да се дигне шум в Европа. Революцията има много патос и много мърсотия. Аз мисля, че много по-добро нещо от революцията е еволюцията. Добре. И в тази еволюция можем да участваме всички. Щом има резултати, аз съм окей, както искате го наречете. Въпросът е да се събудим и да разберем, че пари може да се правят не само с простотия, не само с, само с примитивно стимулиране на, на гените и на инстинктите на хората. Това като ти покажа гола жена или, или храна, или скъпа дреха, или кола, ясно е, че на всеки човек му харесва тия неща, защото ние сме животни. Но в крайна сметка ние не сме само животни, нали? Защото аз, ако бях животно, сега ще я направя още много неща в момента тук в това студио, нали? Мога да ти да обърна на камера, защото съм животно, но аз съм човек. Тоест, ние трябва да сме цивилизовано общество и освен да стимулираме примитивните си, животинските си качества, ние трябва да говорим и да стимулираме любов, креативност, отношение, грижа. На кой му е... Искам да видя от тия големите хора грижа. Окей, аз ще го покажа с личен пример. Сега няма да мога да направя нищо повече, защото аз не съм толкова голям. Но за мен искам да видя как света се променя в това, като искаш да продадеш нещо, като искаш да спечелиш нещо, пари, лайкове, дори слава, нали? Да но бъде... говорейки тези неща, вие изключвате един друг нагон от човека, именно нагона към разрушението. Смятате ли, че такова нещо не съществува? Защото голяма част от нещата, които се случват в момента... За нагона от разрушението вече тогава няма какво да говорим. Аз говоря вече... Нали... Той съществува, той е нещо реално. Дали го искаме или не, той съществува. То всичко съществува. Той има изнасилвач, има идиот, идеята е, че да сложим розови очила, това няма да промени нещата. Това е моя апел, аз въобще, да се придържаме... Аз, да звуча като човек с розови очила. Аз съм свалил розовите очила и съм отвратен от това, което се случва. Да, може би аз съм правил грешки като изпълнител и като продуцент, но в крайна сметка няма нищо срамно това да се събудиш и да кажеш това, което съм правил и това, което се случва, не е окей. Това е единствения начин, по който учим. Така че не може да направим грешки. Абсолютно. Сред твоите връзници има ли неща, които осъждаш като поведение, начин на живот? Аз го казах в началото. Момичетата искат да са харесвани от малки, искат да ходят с 20 годишни, 14 за 20 годишни и да искат да имат всичко на готово. Не искат да работят за това нещо, не искат да се трудят. Не искат да се борят за това нещо. Всичко искат на готово. А момчетата около теб? Какво за... Те са си добре. Те, но какво като въпрос? Там имаш ли някаква критика, нещо, което те дистанцира? По какъв критерий си избираш приятелите? Всички искат всичко на готово. Никой няма да иска, не иска никой да работи за това нещо. Ти нещо искаш ли да промениш? Цялата система. А, и ти системата. Ето, и вече имаме запад. Бе, аз искам няма системата. Да става това нещо. Ами да, защото излиза рапъра. Финални думи. Излиза известния рапър и казва имам кеш, имам Rolls Royce, имам жени, имам пари, фърля ги, make it rain. И хората искат на готово, искат така. Излиза Том Круз в мисията на възможно, скача от една ръка, се държи за хеликоптера, долу чакат пет голи мадами. Ти искаш да подмениш наистина системата. Не, ти не можеш да смениш системата, но мога ли да започна дискусия? Нека да говорим за това. Има достатъчно предавания, в които не говорят за това. Мога много да греша, ви благодаря, че бяхте мои гости, уважаеми зрители. Утре ден ще обсъждаме очни проблеми, ромската интеграция и други митове и легенди. Бъдете с нас от 15:30. Следват новините с Габриела Николова. Приятен ден!